Баба Люси! Лелези. И Чичо Рей. Мими, селувка баба. Я кажи Рей. Я кажи Лелези, я кажи Молбици. Мишко. И очила. Баба Люси. Мишо, тя още не е така. Баба Още не знам. Цяла седмица говори за баба. Не ми цял месец. Я виж как Мими, да бе, мамо. Я виж Мими. Тя ти е братовчетка. Ана, како е Галиш Да, Мими? Гали Мими. Гали Мими. Галия. Мими е Тя ти е приятелка, мамо. Айде, майко, да не е за път. Айде да играете с Мими. А спати. Здравей, Ана! Кажи hello. ни дадоха трета седалка, те видяха Кажи hello, Рей. се измъчи. Кажи hello, Рей. Ни оповръща нещо, Кажи му hello, Рей. запушения неща много. Now she is shy, but Oh yeah, I well, love her one day. yeah. Her too. She's Drive you crazy. yeah. Ма вие ще си играете заедно. Леле, Кукуренко. Айде, ела да я водиш. Айде, води. Води. Айде с Ана, мама. Ано? Caminando, Mimi? Айде, да. Мано Ана и Мано Амина. Айде. Каминанда. Мано Ана. Каминанда. Айде, води я, Мими. Води я. Айде към Ана. Браво. И цвете ли носиш, мамо? Ана, гушка, мама. Тя цвети, да. Това ти е дома цвете. Mimi Gush, Anna. It's gonna be a lot of French and Spanish these days. French, Spanish, English, everything. Тя постоянно стигнала. Да, естествено. Ейки, гушка, Ана. Мими, гушка, Мими се нани, мамо. Мими се нани. Мими се нани. Айде покажи играчки. Ела, Лели. Ела. Айде, ела. Ела да видим какви играчки има. Ела с Лели. Айде с Ана. Дойди вамо Айде пандата, с Ана. Ана ще ти покаже.